два. Техника просто. Благодаря ви за присъствието на пресконференцията, която е от Мариетка. Може да пуснеш микрофоните? Колеги, още веднъж добре дошли. Чува ли се? Колеги, добре дошли. Другото повече. Пресконференцията е на бъдещето на Сдружение Бъдеще за Черноморец. Тук е председателят на Сдружението господин Тома Томов и член на Сдружението господин Васил Стоянов. Има и присъстващи и други членове на Сдружението, които не са на официалната трибуна. Тук е председателя на Сдружението на Детско-юношеската школа, доктор Методи Иванов, бивши футболисти, фенове, деятели на радетели на каузата Черноморец. Действаме по същество, давам думата на господин Томов, който в началото ще ви запознае с отворено писмо от Сдружението до господин Недокосъвен. Заповядайте, господин Томов. Ние сме направили по един екземпляр за всяка медия. Екземплярите са тук пред мен и който желан може да се вземе. Но аз държа да го прочита. Тъй като разбрах, че пресконференцията ще се предава на живо. Това е отворено писмо до господин Събев. До господин Митко Събев, председател на управителния съвет на ПСФК Черноморец Бургас АД. Отворено писмо. Господин Събев, в резултат на неизпълнението на поставените от самия вас високи стратегически цели за развитието на бургаския футбол и за разкачането му до призови места в българските първенства, за неговите изяви по европейските терени и за превръщането на Бургас във водещ футболен център на България, лови, стигнахме дъното на блатото вая. Представителният футболен отбор на град Бургас, ПСФК Черноморец Бургас, отпадна от професионалния футбол в резултат на вашите действия и бездействия. Спортната общественост на Бургас в края на миналата година предприе активни действия за спасяване на любимия си отбор с 95 годишна история. За целта през месец януари на общо събрание с участието на множество треньори, бивши футболисти, спортни деятели и общественици, любители на футбола и неговите привърженици, се създаде сдружение с нестопанска цел Бъдеще за Черноморец. Бургас с основна цел. Връщане на стадион Черноморец на община Бургас. Истинският собственик на стадиона. Спасяване на представителния отбор на ПСФК Черноморец Бургас АД и оставането му в професионалния футбол. Потърсихме помощта на бургаския бизнес за финансово подпомагане спортната дейност на футболния клуб. Осигурихме ежедневна храна на футболисти, медицинско обслужване, необходимите ни медикаменти или карта, найем за квартири и много други неща. Осигурихме средства за премия и предпобеда, както и преоставане на отбора в професионалния футбол. Бяхме честни и коректни в отношенията си с ръководството на футболния клуб, начало с Пламен Кереков. Работехме всеотдайно и упорито, но не срещнахме обратната връзка – честност, почтеност и морал. Впоследствие разбрахме, че изпадането на отбора в аматьорския футбол е предварително планирано лично от вас. През този период от 5 месеца вие не пожелахте да се срещате с представители на сдружението, за да обсъдим заедно критичната ситуация и да набележим мерки за излизане от нея. При нашите многобройни срещи с представители на обществеността и бизнеса на град Бургас
Една част отказаха да финансират идеята за спасяването на Черноморец в Бургас мотива, че не са съгласни да наливат средства в клуба на Митко Съвет, Пламен Киряков и компания. Защо местните държавни органи, администрации и бизнес не подкрепят Черноморец? Господин Съвет, от създаване на дружество през 2006 година до сега, вие го управлявате с една единствена цел. Планирано източване, финансовото състояние на акционерното дружество и придобиване собствеността на терените на стадион Черноморец в размер на 140 декара златна апетитна земя. Финансовият резултат в края на 2014 го потвърждава. ПСФК Черноморец Бургас АД приключва с натрупана загуба от 62 милиона лева и задължение от 24-25 милиона лева. Публична тайна е, че този метод на планирано източване го реализирахте не без помощта на вашите дъщерни фирми Фиона, Сепимен и т.н. За пример бихме посочили изплащане на наем от 120 000 лева на месец за ползване на стадион Лазур и същата сума за гнездото на кулите, от които има натрупан дълг от над 7 милиона лева. Вашата фирма Интерхотел България осигуряваше кетеринга на стадион Лазур и други. Вие не изпълнихте множество ваши обещания и гори приказки. Не изпълните и първото си задължение да тезете дяволовия капитал от 25 милиона лева. Едва ли има олигарх като вас, който да има в налично свободни пари 25 милиона лева? Докажете, като покажете платежния документ, и това ли е фирмена тайна? Вие отказахте на община Бургас, ваш равностоен съдружник, да предоставите необходимите финансово счетоводни документи. От какво се страхувате, господин Съвет? Наехте солидна охрана да ви пази от членовете на сдружението по време на общото събрание и ги оставите с часове да чакат пред барената, докато вие унищожавате за пореден път бъдещето на Черноморец. Защо? От 2010 година до сега вие отчитахте едва 6 милиона лева приходи от продажба на състезателни права, докато бившият наставник на отбора Димитър Димитров Херо твърди, че е продал футболиста за над 9 милиона лева. Колко лева отчитате от продажба на състезателна права при отпадането на отбора от АИТ в професионална футболна група? В резултат на горните действия и бездействия вие извършихте планирано изпадане на футболния отбор на Черноморец Бургас от А и Б професионална футболна група с цел придобиване терените на стадион Черноморец или неговата замяна с други апетитни имоти. Господин Събер, вие останахте последния мохикан от големите величия в българския футбол, но тези величия наделят честта и морала. Тодор Барков, Александър Томов, Николай Гимов, Коко Динев, всички дали не по-малко за отборите, на които бяха собственици. Нито един от тях не натрупал актив от два стадиона за себе си или за фирми, свързани с тях. Господин Събер, дойде време разделно. Сдружение бъдеще за Черноморец Бургас не вижда никакво бъдеще от вашето управление, което успехте да съхраните и запазите след последното общо събрание по начин, който също буди съмнение. Ние категорично се разграничаваме и не желаем да работим с вас, вашите лакеи, протежета и клакьори. Долу ръцете от футболен отбор Черноморец Бургас и стадион Черноморец. Сдружение бъдеще за Черноморец Бургас, 7 члена на управителния съвет с подписите. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси... Моля, колеги, въпроси като за протокола искам преди задаване на въпроса, представяне и медията, която представляват. Колеги, заповядайте. Вини Филипов, телевизия СКА, страхотно силен текст, до един е съкционер, който е Митко Сърби, а другия съкционер ще получи ли такова писмо, нали? Община Бургас, тя е също съкционер, това е 50 на 50 дружество. И те са невинни, а само Митко Сърби. Това ми е въпросът. Преди пресконференцията днес отвореното писмо беше предадено лично на господин Димитър Николов. Следващия ние ни допълнителни разговори. Той е пистолярен за това.
Също изложение ще бъде изпратено до министъра на спорта, до председател на спортната комисия на Народното събрание, до главния прокурор и на Република България и други органи и журналисти, които са извън Бургас. Георги Кутинов, радио Бургас. Искам да опитам, казах, че е настъпило време разделно. Какво точно означава това? Бихте го формулирали. В текста пише, че е настъпило време разделно. Как точно бихте го формулирали това? Какво означава? Какво бихте искали да се случи с това? Всъщност, ние искахме Митко Събев да си изпълни обещанията, а част от тях бяха следните. Да подаде оставка като председател на съвета на директорите и неговото място, както и съвета на директорите, да бъде заето от хората, избрани от общинската сесия. Пет човек. Знаете ли, на минуто казваме имената. Това е едното. Второто, което не изпълни, отделяне на футболния клуб в отделно дружество. В отделяне. Без никакви задължения и връзка с ПСФК Черноморец Бургас. ПСФК Черноморец Бургас да остане с активи, пасиви, футболния клуб да започне на чисто. Затова ние след всичките неща, които се направиха от страна на съвета на директорите и той и него като председател, ние решихме и сега да се оттеглим от ПСФК Черноморец Бургас. Други въпроси? Други въпроси заповядайте. Как виждате? Ние се отделяме, ние се разграничаваме от ПСФК Черноморец Бургас и се отделяме. Но това, какво ще бъде сдружението от тук нататък, предполагам, че ме интересува като въпроси. Да. Сдружението има няколко варианта, в които да продължи своите действия. Един е вариант да замрази сдружението до изясняване на нещата от страна на стадион Черноморец. Силно ли бе? Да. До изясняване ситуацията от стадион Черноморец. Защото без спортно... Защото без спортно материална база, знаете много добре, че ние не може да се развива нито детско юшки футбол, нито мъжки футбол. На второ място, зрее идеята, казвам ли само като идея, да създадем още един клуб, футболен клуб, Черноморец Бургас, който се започне от окръжните групи на чисто или по-точно чисто изпят Черноморец. Но това нещо ние ще го направим, след като проведем среща с всички, които носят Черноморец в сърцата си, в залата на Петя Добарова в казиното. След пресконференция се събира управителния съвет, за да уточним точно как да постъпим. Ние няма да вземем решението на управителния съвет, а решението на общо събрание, на което ще присъства. Всички пиши футболисти на Черноморец Бургас, аз казах всички, които носят сърцето си синята идея. И третия вариант е изцяло да се ориентираме в помощ на сдружение Дюш с председател Методи Иванов да бъде в тяхна подкрепа. Въпреки че всички блага и дивиденти се отиват към пенсификата. Просто да не да помагаме на Методи Иванов, защото той е субсидиран от община Бургас. Той в момента изразходва средства, които са отпуснати от община Бургас и след като ПСФК Черноморец или 19 или 17 влизат в елитни групи, предполагам, че се направи актуализация на тези средства. А ние също може да се включим в помощта, която да окаже на детски мъжкия футбол. Това са правило горе альтернативите, които мислим след пресконференция да обсъдим и да задействаме. Колеги, заповядайте, други въпроси има ли?
коя алтернатива е най-реална според вас и осъществима? Мисля, че и трети вариант. Въпросът е решение на общото събрание, което ще го проведем, ако не до края на седмица, с началото на следващата. Защото ако се вземе решение за създаване на нов футболен клуб, времето просто няма да ни стигне, за да го регистрираме. Колеги, други въпроси има ли? Имате ли някакви финансови гаранции при едно стартиране на дейността на бургаския бизнес? Имаме, ако примерно започнем с окръжните групи, имаме наши съмишленици, които са готови да финансират. Поне в окръжните групи няма да занимаваме община Бургас с отпускане на средства, с включение на детско-юношеския клуб. Базата? Това е въпрос, на който може да ви отговорят само община Бургас, Общинския съвет и кмета. Господин Дражев също има идея, но не са възприемат от общинската сесия. Тогава, къде е ползата от създаването на нов клуб и така нататък? Само ще дадем клубове, които ще живеем? Ще дадем на терени около Бургас. Ще обикаляме, както бяха нефто химик в кой кръжа, в това кръжа, което се бяха, да. Но сериозното нещо в това решение, ако се реши да го направим, е, че започваме на чисто. Абсолютно на чисто. На кмета, на съветниците и с други средства. При всички случаи ние разкриваме всичко това, което е правено в Бургас. Когато ние създадахме сдружението Бъдеще за Черноморец, първата среща беше проведена с кмета Димитър Николов. Втората среща, която правихме, ние отидахме на контакт със самия футболен клуб и неговия изпълнителен директор, представител Пламен Киряков. Договорихме много неща, които са отчетени. През цялото време тук мога да стана членове на управителния съвет на сдружението и да ви кажа, че през тези месеци, март, април, заангажирайки частната болница за осигуряване на лекар, масажисти, около двора, храна, Пламен Киряков винаги говореше, че месец май той се оттегля. Нашата основна задача и затова дружението успя, чрез комисията, която беше създадена, използвам, че тук присъства господин Мосман, председател на тази комисия, и му благодаря, че присъства. Нашата голяма цел беше да се свика общо събрание на професионален футболен клуб Черноморец, в което бяха предложени на общо събрание 7 точки, в които една от тях беше да се вземе златната акция на общината пред стадион Нефтохимик.
или Лазур, имаше 8 души охрана. Млади момчета от Варна, по море или къде не знам. Трябваше 4 часа или 3 часа и половина. Томо, Васил Стоянов, Димо Тодоръков да чакаме и даже не допуснаха до пресконференцията. И в същото време Митко Съдър навсякъде говори, че работи за футбола в Бургас. И Пламен Киряков отново след 3 юли, който се оттегляше и нямаше да бъде, отново стана силната фигура. Вие не разбирате, че виновника... Не, моля се, ние искаме да... ...съдател на Запай, акционерно дружество. Знаем, че е акционерно. И кмета и общинския съвет отговарят за 50% от капитала на дружество. Знаем всички подробности ги знаем. Знаете... Моля да не влизаме в това. Искаме спорта и Черноморец да бъде извън всички моменти, свързани с политиката. Нека през конференция не отиваме на всички тези дълбоки варианти. Знаем, че е търговско дружество, знаем, че нещата са много сложни, знаем, че в Петрол Холдинг всичко е в една такава обстановка, както е в Бургас. Проблемите на Черноморе са три пъти по-сложни, знаем го много добре, от проблемите на ЦСКА. Трябва да знаете много по... В същото време, че там има милионери от едната, от другата страна, Бургас няма. И много-много други неща. Митко Събев най-накрая каза на общото събрание, аз ще дам 250 000 лева да продължава да съществува този отбор в... Кво значи 250 000 лева за бедната община Бургас? Въобще не можем да ги приемем. Не може да се води разговор. Вие търсили сте позицията на... Колежката не е. Да, по имахте многократни разговори, както с юристите на Денис Ашов, така и с самия него. Имахте уверение, че той е благосклонен да помогне по един или друг начин. Какво се случи с тези разговори? Последния, вече две срещи правихме с Денис Ашов. На тези две срещи е невероятно, че на 15 юли се е провел в старата му с разборски съд се провел дело. Очаквах резултата. Но имайте преди, че Денис Ашов и Митко Събев, това са неща, които ние не можем да заставяме между тях. Ние имахме някакви уверения на Денис Ашов, имахме готовността му да помага, т.е. да джероса акциите, да казва се, че нещата състоят по съвсем друг начин. Те неща ние нямахме възможност да ги знаем предварително. Сега ги научихме и това е положението. Борбата между тях продължава, Старотворския съд трябва да се произнесе спрямо това, което се състояло на 15 години. Това е което мога да ви кажа за Денис Ашов. Но ние, само допълвам, първо искахме няколко пъти среща, да го пише в това, с Митко Събев. Многократно искахме да се срещам преди да се срещам с Денис Ашов. Вие има ли сте среща с кмета Димитър Николов и ако така, каква е неговата позиция? Ако не има? По отношение на кое? По отношение на тези проблеми, които коментираме кмета. По отношение на бъдещето на Черноморец. На проблемите на Черноморец. С кмета сме провели доста срещи. Много... Имаше много варианти за Черноморец в Бургас, но в крайна сметка стадиона все още е 50% на 50%. Да. Лошо е, че Митко Събев не си изпълни собствените си обещания. И това доведе до нещата, които в момента се извършва, едно престъпление спрямо децата, които са тръгнали от малки и са станали вече 19 годишни. Те ще представляват отбора мъжкия във В-група, Ю-19 ще играят с не знам кой, Ю-17 ще играят с не знам кой, т.е. ние убиваме тези деца. Само и само да имат отбор в Б-група, който да е без да привлечат качествени футболисти с борба за влизане в Б-група. И ще бъдем същите като ОФК Сливен, които изпаднаха в Б-група. Колеги, други въпроси? Аз бих искал да взема думата, уважаеми колеги. Аплодирам на усилията на дружеството,
и много ми се иска те да са успешни, но разбрах, че кметът е точно подобно писмо. Тръгнах да го издирвам чрез секретарката на Общинския съвет, обаче в този момент не съм успял да го издирвам. И започва малко да прилича, какво беше каза, си пишат писмо на султана. Всеки почва да пише писма. А всъщност са необходими законодателни действия. Ние сме представители на местната власт. И логиката е следната. Ако някой нещо иска, завежда дело за неизпълнени задължения, в случая под микросъбир, защото има право общината да заведе подобно дело. Знаете, че и кмета може да заведе, и председателя на Общинския съвет. Процедурата по отчуждаване се блокира от ГЕРБ вече сигурно 5 пъти, когато е била вкарвана за гласуване. Едновременно с това, комисията, която бяхме съставили, началото с господин Мосинов, можеше да получи удължаване на срока. ГЕРБ блокираха удължаване на срока за разследване. Блокираха ГЕРБ също опита да бъдат предоставени финансовите документи да се запознаем с виновните. Така че Бобните и Стоновите тук не помагат. Тук помага, както се казва, прокуратурата и търсенето на наказателно отговорност, защото ние сме от една страна в навечерие на избори, някой, както се казва, трябва да носи моралната отговорност. Някой трябва да носи наказателната отговорност, защото 8 години общината се управлява. И съответно като съдружник не е направила нищо по никакъв начин да защити обществения интерес. Базата, знаете в какво състояние беше. Сега мъничко, поне при това европейско първенство, има някаква надежда и саниране, но ако не се опази, и аз го поставих на последната сесия въпроса, това също след един месец няма да съществува. Тръбата ще изсъхне, всичко ще се доразруши и с това ще приключи стадиона като база. С мълчаливото съгласие или по-скоро спомагачеството на община Бургас е съставена комисия. Комисията е показвала непригодност на стадиона. Стадиона, който беше пригоден и се играеше до влизането на Митко Събев, изведнъж се оказа непригоден, за да може да бъде разрушен. Защото това е умишлено разрушаване на трибуните и на стадиона. И много ми се иска сдружението да насочи и своите, в крайна сметка, стрели не само към единия съдружник, но и към другия, защото община Бургас в лицето на нейното управление е пряко отговорна и виновна за това състояние на нещата. И ние каквото и да направим като опозиция, с искания, с докладни, с търсене на решение, всичко се блокира от мнозинството в Общинския съвет, групата на ГЕРБ. Това е истина. И ние сме длъжни да го заявим, всички да го знаят. Може да си напишем всеки един от колегите тук, горещи, нека си напише по едно писмо до султана, всички да пуснем писма и да видим, че нищо няма да се случи. 8 години не се е случило нищо. Колко писма да пишем? Не мога да намеря писмото от кмета. Аз много се радвам и на вашето писмо, но всички да напишем, нищо няма да се получи, ако не се предприемат съответните действия. Юридически действия, наказателни действия, тъй като виновниците са ясни. Това ми е молба. Многократно. Многократно, само че сигурно на всеки един от прокурорите обещан мол от нея големите сгради, офиси от нея големите сгради, които трябваше да бъдат, и те си мълчат, апартаменти съответно. Колеги, други въпроси, да отклоняваме за малко. Те са смени от политическо събрание и се чувствам така задължен да поискам думата, да се извиняй към симпатичните представители на пресата. Ще си позволя да дам на сдружението един съвет. Като се срещате с господин кмета и с колегите от другите политически партии в Общинския съвет, помолете ги да вземат да гласуват отново възобновяване правомощията на комисията. Това е институционалният подход да свършим малко работа. Благодарение на комисията имаше свидано общо събрание. Там разбрахме и така, което до сега никой не знаеше, че акциите на Петрова Холдинг са заложени в полза на кредитора, контролиран от господин Събев. Така че, каквото и да правим, всички жалейки за стадиона са неизпълними без отделни процесуални и институционални действия. Така че, ще се позволя, има нагласа на другите партии в Общинския съвет, тази комисия, която според мен доста емоционално и колегите от ГЕРБ задрастваха, да бъде възобновена като дейност. Би се препоръчал това, моля и като Общински съвет, като тук с политиката. Колеги, други въпроси има?
теоретично. Чисто теоретично. Ако бъде съставен този отбор, какви играчи ще играят в него? Този отбор? За който ти е морал? Евентуално, ако бъде създаден нов отбор, който да почва в кожа си играчи. С какви играчи бихте играли? Имате някакво подобно? Имаме, разбира се. И за това ще отговаря цялото, че ще бъде за целите по трениорите на това. Но това не е решението. Ясно. Това казвам, че теоретично. Господин Бождаров. Аз съжалявам, че господин Москов излезе, защото ще го кажа сега във първата. Неговото предложение беше много хубаво. Нека още веднъж, повтарям още веднъж, Общинския съвет да се подложи на гласуване, удължаване правомощията на работа на комисията за ДСК Черноморец, както и нейните правомощия да се увеличат. Аз искам да информирам всички тук, че два пъти в Общинския съвет се предлага гласуване на това нещо. Комисията продължи работи да се увеличат нейните правомощия, за да се вземат документите от ДСК Черноморец и да се види кой е ял и кой не е платил. Само че два пъти мнозинството на ГЕРБ, на Движението за права и свободи, на СДС, на Иван Костов човека, два пъти гласуват против. Това трябва да се знае от всички. Те два пъти блокират работата на комисията. Умишлено е блокират. Защото в община Бургас има зависими хора. Има хора, които са взели обшвети. Това е истината. И това трябва да се каже. И това, колеги, трябва да се напише най-после. Защото никой не го казва. Затова гласуват против. ГЕРБ, ДПС, СДС, Иван Костовите и всички останали. Затова гласувам против комисията. Защото тук прокуристът са подигра на комисията. Аз бях член, а това е гост на комисията, няколко пъти идва, като видях за какво става, просто трябва да идвам. Той се подигра. Комисията му каза колко задължения има господин прокурист. ПСК Черноморец, 30 милиона има задължения. Добре? Това го казаха. Бихте ли дали една разпечатка? На кой колко дължи ПСК Черноморец? Той каза, да, ще е дам. Следващия път дойде, а това следващия път въобще не дойде и изпрати една бележка написана за 500 000 лева дължими към треньори и футболисти. А другите 29 милиона и половина питам аз. Защо се блокира работа на комисията? Знаете ли? За да се изготвят в момента от себе фалшиви документи и това е истината. Защото той до сега не е имал никакви документи. За какво го дължи ПСФК и Община Бургас като съдружник? 29-30 милиона. За какво му ги дължи? Че аз днес към мога да кажа на всички вас, че ми дължите по 1 милион. Вие съгласни ли сте? И аз не ми представя никакви документи или никакви тия нищо, но той казва, значи го дължи. Тук работата наистина е за прокуратурата. Аз два пъти се зарекам, че отида и сега обявявам на всички вас. Тази седмица до края ще бъда при окръжния прокурор с телевизии, с камери, и ще поискам официално от нея започване на разследване на ПСК Черноморец. За проблем на Ботхамбо. Той е да го вкараха част от схемата. Ами, сещайте се на 25-ти, какво трябва да правите? Извинявам се много. Ай, сега говорим. Посудите пак са тия дете, по свободата за намага. Отивете по отбора по първа. Колеги, други въпроси има ли? Пак са тези консултации. Благодаря за присъствието. Как? Господин Стоянов, заключително. Дела към Митковска, за Мит, против Митковска може да води община Бургас, може да бъде Общинския съвет, сдружението бъде за Черноморец, няма такива функции, ние най-малко да се прехвърля тук на въпросите, които ние трябва да придвижим. Ние искахме на пресконференцията открито да кажем как стоят нещата. Знаем много подробности, но не всички ние можем да ги изнесем. Второ, за комисията. Вие знаете, и тук и господин Дражев, и излезе господин Мосленов, тук е господин Божедаров, предложение за удължаване е вътрешен въпрос на това. Нашето сдружение няма право да внася такива документи. Много добре знаете вие, че трябваше, когато да се изкаже една сесия, трябваше по проблемите на Черноморец още първите месеци, трябваше цялата сесия да гласува, че дава право 46 гласа, благодаря, бяха 46, ми дадаха право да говоря. Затова вам моля, нека тези въпроси, правя на бележката, да се активизираме от другата страна.
от законните органи, общински съвет, кмет, администрация, тези разговори, които господин Божедаров, с моето уважение към неговото семейство, действително да бъдат поставени пред съответните държавни органи, за да може да се действа. Сдружението като общество, създадено от един състав хора сериозни, господин Почево зад, господин Сабин Попов, архитект, преподавател строителния техникум, председател на фен-клуба, орхния лекар, доктор Димитър Иванов, Методи Иванов, който е председател на Сдружение Действена школа, Иван Притърков, футболист на Черноморец, Ботев Пловдив, ЦСКА София, Николай Калушев, бизнесмен, бивш наш футболист, Димо Тодоров, инженер, привърженик на Черноморец и всички други наши фенове, които присъстват тук, ние искаме действително да се върнем на стадион Черноморец. Но на този етап не. Затова ние следващата среща, която правим и която ще проведем, както каза господин Томов, с нашите футболисти, деятели, привърженици и тогава там ще решим къде и как. Къде ще играем, как ще играем, господин Гошо Костадинов, ще ги изясняваме там на тази сбирка, на която също ще бъдете поканени. Просто моля, ние искаме вече и се обръщам към журналисти. Нека проблемите на Черноморец, Бургас да излязат извън Бургас. И към Веско Люстано се обръщам, и към Гошо Костадинов, и към Валю Бодаков, и към всички други журналисти. Проблемите на футболния клуб на Черноморец, на футбола на Черноморец, да излязат извън Бургас и да влязат в централната преса в София. Телевизии, вестници и други. Никъде не са говори. Приказва се само за ЦСКА, приказва се само за Локомотив София. Никъде не се споменава. Нито по Дарик радио, нито по национална телевизия. Днеска отново го няма нашия общ приятел на националната телевизия на нашата пресконференция, за да може проблемите вече и всичко това, което Митко съм в един момент да се сепне, да разбере, че трябва нещо да се направи. Щом той казва, че обича Бургас, учен е в Бургас, взимал образование в Бургас, направил много.